Вдъхновяваща среща организира местната структура на коалиция Продължаваме промяната Демократична България с три силни жени, които успешно разрушават стереотипите и успяват да се реализират в света на политиката. Имам чувство, че като се каже, нали, политик, то малко така звучи, да, нещо супер мръсно, супер гнусно, супер ужасно. Този човек, нали, иска да бъде корумпиран, иска да се домъкне до там, където, нали, е сладкото на баницата. Ужасяваме тази мисъл, ужасяваме факта, че аз самата съм си го мислила. Спомням си първия ми работен ден като служебен заместник министър на икономиката на път към първия ни работен ден. И в таксито шофьора гледа как се предава мандата от Бойко Борисов, нали, в президентството на новия кабинет. А, ти да не си тръгнала към няма да не почваш тук работа в някой министерство? Не, не. И в момента, в който го казвам, нали, слушах го това нещо и си казвам, Боже Господи, защо е така, защо ме е срам, не може да ме бъде срам, ама с такава убеденост и толкова яростно, че го накарах да спре на предишната пешеходна пътека на финала, за да не види, че всъщност ме оставя пред Министерството на икономиката. И всъщност, ето това се надявам, че през тази пътека, която сме тръгнали, ще щупим. И сега, стъпчица по стъпчица, всъщност се надявам, че колкото повече чисти, интересни и смислени хора припознават това като някаква дейност, която политиката, като дейност, която се заслужава да дадат от времето си, да дадат частичка от живота си. И затова е много важно да го обърнем и повече хора да поискат да в някакъв момент да дадат обратно на обществото, ама не онези, които си мислят, че това е пътеката да се домогнат до нещо корумпирано или което не им се полага, а тези, които всъщност го виждат като платформа, в която може да случат нещата, които да се борят. Затова съм изключително щастлива да видя всички тези великолепни дами. Добре дошли в политиката на много от вас, които ще им бъде за първи път. Това е страхотно. Супер много се гордеем с вас. Може би една от жените, които много привлече от политици, които привлече моето внимание, лично да я следвам и въобще да и се възхищавам, е Джасинда Ардърн на Нова Зеландия. Защото за мен тя някакси успя да покаже едно човешко лице на това какво е да се занимаваш с политика, да водиш държава и да жените плащат много по-голяма цена тогава, когато те са лидери, когато са изявени в професиите си. И затова е ключово важно и наистина го възприемам като задача на Продължаваме промяната, да създадем условия, така че млади, можещи и способни жени да се чувстват добре дошли и да правят те промяна. Коалицията издига кандидатурата на 17 дами, които влизат в надпреварата за местния парламент в Бургас. Вижте първи четирима, които са мигачи. Доктор, адвокат, архитект. Не мисля, че друга листа има такава челна тройка. Фона на 38-те члена, които имаме регистрирани в листата, това показва почти 50% представителство. Утре, когато сме на пост на шатрата, аз ще си позволя да обиколя всички шатри, за да погледна по останалите листи какво е женското представителство и съм убедена, че няма да бъде такова. Трудно правя компромиси с собствениците. Имам болезнено чувство за справедливост. В същото време, може би съм леко наивна, защото предпочитам да вярвам, че хората са изначално добри и в последствие нещо ги променя. Много ми се иска, когато се сблъсквам с проблеми, които трябва да се решават, наистина да виждам, че хората са повече добри, че могат да се променят. Надявам се да мога да допринеса с моите знания, идеи за по-добрия облик и, как да кажа, бизнес начинание, въобще и среда в културата, в обществено-икономическия и политическия живот в Бургас. Истината е, че се надявам да буквално всички ние да сме тези хора, които вдъхновяват някой от наш близък, някой в квартала, някой в нашия град, дадат му смелост да пожелая той да бъде активен и да направи нещо и да повярва в себе си най-вече. Купуването и продаването на гласове е престъпление.